кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Въвежда се изискване за зелен сертификат за посещение на кина, театри, циркови представления, концерти, музеи, галерии, магазини тип мол, магазини над 300 квадратни метра, фитнес центрове, спортни зали, клубове и басейни, заведения за хранене и хотели. По отношение на училищата във всички общини, където 14-дневната заболеваемост е над 750 на 100 000 население, ще бъдат преустановени присъствените учебни занимания. Училищата ще бъдат разглеждани в бъдеще по общини, а не по области и не като в страната. Всички ученици от 5 до 12 клас, както и педагогическият и непедагогически персонал, ще трябва да носят вече маски по време на престоя в училище. За учителите обаче отпада изискването за зелен сертификат. В университетите ще се допуска присъствено обучение на студентите само при условие на зелен сертификат. Преустановяват се свижданията в лечебни заведения и в социалните услуги. Въвежда се изискване за всички работещи в лечебни заведения да работят при наличието на зелен сертификат. Това ще важи и за старческите домове. Работодателите и органите по назначаване във всички администрации ще трябва да организират работния процес на служителите, като установят работно време с променливи граници, разпределят работа от разстояние за най-малко 50% от персонала, освен ако работата не го позволява, гласи още заповедта на здравният министър, която ще бъде публикувана по-късно. Препоръката на министър Кацаров е колкото се може повече услуги да бъдат онлайн. За спазване на мерките ще следят от инспекцията по труда, от регионалните здравни инспекции и от МВР. Всички проверяващи също ще бъдат задължени да представят здравен сертификат. Контрол ще бъде осъществяван и над работата на лабораториите, които правят тестове и издават сертификати. Новите ограничителни мерки ще влязат официално в сила от полунощ на сряда срещу четвъртък. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.